ще представим, защото не сме с по-ограничено време с тебе. То не че има някаква особена нужда. С мен е Владо Каролев, който е финансист, икономист, един от най-популярните пъндити в България, всеки ден по телевизора. И си либертарианец също така. Всеки ден, ако искам, иначе не съм. Значи тебе ти искат всеки ден, така да го кажем. Да, доста ме звънят по разни телевизии. Постепенно човек като почне да коментира и като по една или друга причина коментарите са му интересни, той интересът може да е положителен, т.е. да го харесват или на отрицателен да не го харесват, се получава. Но стана много бавно, аз почнах да пиша по медии, тогава телевизията не беше толкова популярна и нямаше частна телевизия още 90-те години средата. И в какъв момент започнаха така повече да те канят, защото сега... Това и от личен интерес го питам. Започна, значи най-много и най-активно ме каниха, когато НДСВ беше много интересно, когато се създаде. Защото от икономическия екип на НДСВ аз бях единствен, който по собствено желание реши да не става депутат. Всъщност имаше още един-двама бяхме. И нито да влизам в изпълнителната власт, и поради което аз можех да пътувам и да пропагандирам идеите на НДСВ в предизборната кампания 2001. И всъщност тогава си спомням, така си бях купила една нова кола и за 3 месеца направих 27 000 км. Даже няма и 3 месеца, за 2 месеца кампания. И освен това пътувах и с друга кола. Много рядко с един от моите приятели, така че бях сметнал, че около 40 000 км. И тогава всеки ден бях по няколко телевизии, по няколко медии, имам предвестници, срещи, имах един ден, си спомням, сутринта тръгнах от Бургас, където имах някаква телевизия местна, след това справих в Сливен, след това в Пловдив и накрая финиширах в Петрич. И всичките има телевизия. Те са местни такива канали. И междувременно ходих на предизборни срещи, така че така започнах аз. Ти всъщност защо не си искал да бъдеш в изпълнителна власт? Защо не си искал да бъдеш защото моят бизнес, аз съм консултант в областта на по-скоро в корпоративни финанси, една част от корпоративните финанси и всичко, което има в главата ми. И не мога, значи нямам някакъв бизнес, който да мога да оставя на някой, докато аз се занимавам 100% с публична дейност. Нито да си призная, мога да живея с заплата от държавата. В смисъл, доходите ми за издръжка на семейство и на децата ми, които бяха студенти и ученици, дъщеря ми сега завършва на Университет Благоевград. И моят начин на живот, който се изразява по-скоро в пътувания, но пътуванията не са... Ми трябва да плащаш. То даже и да отиш в планините, пак трябва да платиш на 100 лева минимум за бензин нагоре-надолу. Не ми позволяваха и сега не ми позволяват още. Не, сега може би ми позволяват, защото вече имам спестявания значими да работя за там, не знам, какви пари взимат държавната депутата. Само, че гледай сега тук веднага, нали, напоследък, знаеш какво се казва? Владо Каролев стана държавен служител, отскоро е в някаква борда на компания държавна. Да. Ти точиш от държавата. Почнах да точа много паре. Кажи там за какво става въпрос. Първо, аз и преди съм бил съветник на министри, но съм го правил неофициално, защото не знам защо, не че съм правил нещо тайно. Всъщност знам защо, защото ако го правиш официално, трябва да получаваш доход. Когато ме поканиха да стана, когато Божидар Лукарски ме покани да стана министър, извинявам се, да стана... Грешката не е случайно, канали съм за министър 4 пъти. И съм отказал също. Ще кажеш, по същата причина ли си отказал? Споменах по коя причина. Царя има много неща, които го цитираме. Едно от нещата, които го цитираме, че той винаги, когато го питаха за нещо, което не му е времето, той каже, като му дойде времето. Така и с мене. И всъщност, когато ме покани Лукарски, те ме поканиха през негов приятел. И аз веднага попитах, може ли да съм съветник без пари. Той каза, Лукарски иска да си официален съветник и това няма как да стане. Така че да, аз съм съветник на министър Лукарски. Съветник съм с граждански договор, което означава, че не съм държавен служител. Брутният ми доход на месец от там, това, което се подписваме, 1200 лева, нетно е под 1000. И не, че съм дължен да го правя, но всичките тези пари ги дарявам. Между другото, с част от тях плащам на заплата на шофьор, защото там нямам нито шофьор, нито секретарка. Каквото остане, го дарявам. И всъщност добавям, защото то не остава много. Между другото, също правих това, го знаят колегите ми, но като бях 9 години общински съветник.
9 години си дарявах. Там пък беше съвсем смешно, около 400 лева. Нетно получавах. Очевидно стимула ми не е да участвам в държавна или общинска администрация заради заплатата. А иначе за този борд ще кажа какво стана. Там първо още в самото начало ми предложи Лукарски да влезе в един или два борда. Да върша чисто професионална работа. Аз имам самочувствието, съм грамотен финансист, икономист. Даже сега като влизахме при тебе, ти си даже правеше модел на компютъра. Нали? Точно така, една нова винарна в момента приключих финансови модел. И всъщност беше съвсем реалистично и нормално съветникът. До сега всичките съветници на министри са били по бордове, по един или два. Аз обаче отказвах по много причини. Едната причина е, че аз искам да си върша другата работа в частния сектор и освен това да преподавам. Аз все повече и повече преподавам. И втората причина е хейта. Нали? Много хора, политически противници на Лукарски или хора, които не ме харесват по една друга причина, като не могат да спечелят някакъв дебат на тема. Нали, примерно, говорим по някаква тема и те нямат аргументи, минават над хоминем и много хубав ad hominem Каролев отиде да лапа от държавата. Но това така се случи, че в тази компания държавна, която между другото се развива последната година доста добре и дано това да продължи, тя работи по модела на публично-частното партньорство в зона Тракия, където вече в зона Тракия почти няма свободни имоти, да не говорим, че в Пловдив и няма доста, вече работната ръка е проблем. И тази зона... Тези индустриални зони. Този индустриални зони има земи в няколко града на България, които направена преди 10 години тази компания, но не е била много активна. А сега е доста активна и не знам точно кога ще престана да бъда съветник, но аз лично ще си напиша отчет, ще го посна публично за това, което съм свършил и ще видите там в тази компания колко добри неща се правят. Аз между другото и до сега бях неофициален съветник на изпълнителния директор на компанията Стефан Стайков. Откакто той е директор там, той е от малко повече от година. Той ми е много добър приятел, така че нищо ненормално няма в това да му помагам и това съм го правил проболно и без пари. Но се наложи един от членовете на съвета на директорите. Не знам по какви причини, не е моя работата, се наложи да напусне. Аз предложих да съкратят борда на директорите, да не назначават нов човек. Обаче това не мина и се оказа, че трябва да са 5, а не 4. Ето аз съм член на съвета на директорите на тази компания. Да, факт е това. Всъщност, като каза позиции, беше споменал Общинския съвет. Ние с теб също запознахме, ако си спомняш. Много добре си спомням. Като ти имаше... Благодаря за помощта. За мен беше удоволствие, но ти беше кандидат за кмет на София и аз ти помагах в кампания. Ти беше се обадил в ИП и бях ти казали, дайте един тук стажант да дойде. Точно така. И кажи малко за опитът ти в тази сфера, като общински съветник, в тези избори, като участваш в София, защо го правиш, каква ти е идеята там? 2003 година, когато НДСВ за първи път участва в общински избори, вече пак ме поканиха от ръководството. И аз реших, че понеже общинския съветник, освен ако не си шеф на общински съвет, не е фултайм джоб. Да. Съвета се събира 2 пъти месечно, максимум, обикновено по 2 пъти поне Софийския. И участваш в 2 комисии, които се събира 1 път седмично или веднъж на 20 седмици. Така че той е някакъв ангажимент времеви, който е абсолютно съвместим с каквато и да е друга работа. Правиш, освен това по закон можеш да работиш друго нещо. Ако си общински съветник, поради което кандидатствах, 2-3 пъти ме избираха. Третия път, обаче, когато ти ми помагаше, бях направил предизборно обещание, че ако не вкараме повече общински съветници, отколкото предишния път, аз ще напусна общински съвет и ние вкарахме точно толкова, колкото и преди. Тоест не си изпълних обещанието и беше съвсем логично. Аз съм от хората, които си изпълняват обещанията. И напуснах общински съвет. След мен влезе Любка Качакова, която според мен беше много добра като общински съветник. Това какво правих ли? Аз се гордея с много неща, които съм направил в общински съвет и като му дойде времето ще ги припомня. Ето казвам ти, че в някои бъдещи избори пак се кандидатирам за кмет на София. Независимо дали ще спечеля или не, аз преди години знаех, че няма да спечеля, но просто исках да говоря по темите, които са важни, пък да става каквото ще. Например, лично аз подчертавам, с това се гордея най-много, съм човека, който започна да говори против разбойническо-менеджерската приватизация още 1999-2000 година. Лично аз наложих промяна в закона за приватизация
чрез моите приятели в НДСВ и между другото в СДС по това време, 2002-2003 година, които бяха против НДСВ, но подкрепиха промяна в закона, който забрани приватизацията чрез разбойническо-менически дружества и също приватизацията по метода преговор с потенциални инвеститори, където той, който трябва да спечели, го поканят последен, казват му другите оферти и той подобрява маргиналност малко и печели. Това е много голяма моя заслуга. Другата голяма моя заслуга е, че аз бавно отнеми време, но първо започнах да говоря за замените в София кон за кокоша, където аз не говоря бомбастични цифри, но според мен няколко милиарда имоти са продадени, лева имоти са продадени за не повече от 10% от стойността им. Например, едно общинско дружество, което притежаваше страшно много имоти, включително имота, върху който сега се намира първия мол на София. Сега се казва Парк мол, преди нещо друго се казваше срещу Хемос. Беше продаден за няколко милиона лева, от които 10% с компенсаторки. От тези имоти сигурно хората, които са го приватизирали, не знам кои са между другото, защото това всичко се правеше тайно и с офшорки, са изкарали стотици, повтарям стотици. И такива има много. Тук на Витошка имоти, на площад Славейков имоти, продавани на време дете или с замянки. И след много голям шум от моя страна, включително обиди публични, включително с Христо Стичков се обади веднъж в BTV и почна да ме, само да ме напсува, защото той беше... Той не за него, между другото, той беше, някой го беше подкокоросал там за един имот на Тодор Александров да го замени за една 7-8 от стойността срещу панелки в Люлин. И това нещо спря. Между другото, след това спря и на национално ниво. Не съм го аз промоцирал това нещо, но то като се дигна шум в София, промениха и закона и сега вече заменки на имоти не могат да стават. Говоря имоти, индустриални имоти. Заменки на земи все още могат да стават и между те трябва да стават, защото това е, разбира се, по прозрачен начин, защото това е един от начините, ако една община е в съдружие или област с някой инвеститор, да се раздели това съдружие, защото иначе се получава това, което се нарича импас. Другото нещо, което мисля, че направих като общин съветник, бях член на Комисията по финанси и бюджет и вкарвах, заедно с други колеги, не съм казал, че аз съм единствения, който е финансово грамотен, вкарвах финансова грамотност в тази комисия, макар че имаше и доста неграмотни хора там финансово, но те пък бяха грамотни в друга област. Един от проблемите е, че общински съветници са много на брой. В Ню Йорк има по-малко общински съветници, отколкото в София. Само, че в Ню Йорк е фултайм джоб, нали? Те са като парламента на града. Това си е стъпка в политическата кариера. Да. Минете, това работят, нали? Да. И според мен това е по-добрата система за управление на една община, но в българските... Нали, ние сме като други страни в Европа, като Гърция, например, и не само Гърция, където общински съветници са по-скоро нещо съвещателен орган и взимат решения, които след това кмета трябва да ги изпълнява. Но не работят фултайм, т.е. могат да работят нещо друго. Да останем на политика и да отидем в Ню Йорк, Америка. Скоро ти направи едно парти, черно Джони Тръмп парти. Поводът за това нещо беше, че беше познал, че Тръмп много преди други коментатори изобщо да говорят за това нещо и даже обратното на това, което казваха те, че Хилари 100%, помниме Ню Йорк Таймс 95% възможност Хилари. Хафингтън Пост 98,6. Да, деня преди изборите. Деня преди, говорим за деня преди изборите. България беше подобно. Нали? Тук някои наши колеги, така наречените умнокраси, си бяха не само те. заклели във вярност вече на Хилари Клинтън. Министър Митов също. Министър Митов и така нататък. Министър в оставка. Ти как успя да го направиш това предсказание, което организира и... Първо тук ми помогна един мой приятел, който ми обърна внимание на... Боян се казва. Който ми обърна внимание на преди повече от година на един коментар на Скот Адамс. Не знам дали знаеш кой е Скот Адамс. В момента му чета книгата. Така. Всичко, което той напише, трябва да се чете. Той има блог също. И Скот Адамс, който е self-made мултимилионер, е най-вече психолог, макар че мисля, че по образование не е психолог, но той за мен има двойна докторантура по психология. И той ми обърна внимание на някои черти в изказа, повтарям изказа, начина на говорене на Тръмп, които според него ще доведат до това той да получи много широка подкрепа от хора, които не е задължително даже да осмислят какво им говори.
Това ми се стори малко странно, поради което взех да прочетах 2 негови книги на Тръмп. И много се удивих колко хубаво са написани тези книги. След това прочетах още 2. Почнах да следа какво става. И започнах също да виждам как той почна да гази като влак републиканците. Аз между другото бях фен и продължавам да съм фен на Бен Карсън, доктор Бен Карсън, знаейки, че той няма да може да стане президент, но той получи около 7%, което не е малко по едно време. И веднага след това се отказа и подкрепи Тръмп. А за мен Бен Карсън мога да ти говоря с часове с него. Той е уникален човек. Той стана между другото министър. Той ще бъде министър по български на регионалното развитие. Да. Там е Рубан, не знам си какво нещо. Така, и когато и Бен Карсън, който за мен е наистина невероятен човек, подкрепи Тръмп, аз тогава не спомням един уикенд, много се зарових, четах почти цял уикенд кой какво говори за него. Тогава видях, че Руди Джулиани, който за мен също е уникален човек, чел съм от 2 пъти биографията. Той преобърна Ню Йорк от клоака в един много добър град за живеене с 2-та си мандата. Джулиани, Елон Мъск, нали... Питър Тил. Елон Мъск по-късно, извинявам се. Питър Тил. Елон Мъск по-късно. Елон Мъск, между другото, той от Converted. Той беше на Хилари фен, както и повечето хора в Силициевата долина и въобще в Калифорния, в муви индустрията. Между другото, една забежка. Още 50-те години мислех в малката си студия антикапиталистическото мислене. Много ясно показва защо интелектуалците масово гласуват за леви в щати и в цял свят. Сега това го коментира и Насим Талеб, който даже измисли термин, който много ме кефи. Intellectual idiots. Като разбира се, тук той има под думата idiot, гръцкото значение на думата idiot, а той е непрофесионалист в дадена област, която говори в тази област. Както знаеш от личната си работа в икономиката, такива с лопати да ги ринеш, дето нищо не разбират от икономика, пък имат много голямо мнение по икономиката, пак да цитираме Мари Майто Робърт в този случай. И всъщност, нали, когато видях, че такива хора подкрепят Тръмп, като му прочетах и книгите, и като си направих домашното, и по моя жаргон финансов due diligence, първо разбрах, че това е много качествен човек, много особен, много експанзивен, за което ми допада също. Аз имам едно нещо с Тръмп общо със сигурност, други неща нямам сигурно. Според мен и той, аз със сигурност говоря някой път по-бързо, отколкото мисля. По-скоро използвайки тъй наречената интуитивна система на мислене и на израз. И Тръмп е такъв. Понякога съжаляваш, защото някой път обиждаш хора без да искаш, след това се извиняваш. Ето това се е случило на Тръмп, нали? Поради което просто предвиди, че Тръмп ще има голям успех. И втората причина, Хилари е много слаба и републиканците просто се осраха за 8 години. Който и показател да вземеш, извинявам се, да, демократ. Който и показател да вземеш, 50 милиона почти американци живеят на социални помощи, бе, човек. Нали? Оттрои се външния дълг на щатите. Във външната политика щатите станаха посмешище, брачи. Значи, виж, Путин, брачи, с една държава, която размера на икономиката е по-малко от размера на... Не, малко по-голям от размера на икономиката на държава като Холандия, нали? А спестяванията са по-малко, отколкото на холандците. В пъти гледай какво прави, нали? Поради абсолютно слабото лидерство на Обама. Лично Хилари е виновна за проблемите в Сирия и Ирак. Либия. И Либия. Поради което, нали, с този слаб кандидат на мен беше абсолютно ясно. И даже ме е яд, че не заложих малко и повече пари. Нали? Аз направих малко пари, като една седмица преди изборите шортнах песото. Но така. А иначе в България спечелих 27 бутилки черно Джони. Между другото, част от тях ги спечелих на изборите предишната, всъщност същата седмица на президентите, защото макар че там не го правих публично, както беше за Тръмпа се хващах на лични във Фейсбук, защото, нали, все пак съм съветите министър, който е в коалиция с ГЕРБ. Но аз предвидих, че Радев ще отнесе Сачева още на първия тур и спечелих и оттам няколко бутилки. Дай като сме останали на темата българска политика, като сме подхванали, кажи защото аз участвам в този дебат, писах една статия скоро време в Клуб Z, ти участваш в този дебат за дясното в България. Ти беше написал в статията си в News, че трябва българските десни да спрат да копират американските леви. Точно така. Какво ти е мнението за това, което трябва да се случва в дясното в България? Първо, в България винаги десните са били много повече разцепени от левите, или казано по-народному, много вожд, малко индианец. Това се случи още в самото начало.
Аз съм между другото учредител, даже не мога да се сета на коя партия в СДС. Още декември месец 1989 година. Между другото беха ми предложили да съм водач на листа във Великото народно събрание. Аз бях пред да следвам в Канада вече с стипендия от университета на Алберта и отказах. Иначе, ако не бях пред, щях да стана депутат във Великото народно събрание, ще съм най-младия депутат. Не, втория щях да съм най-младия, ще е Стилян Стойчев, който беше също от СДС. И още тогава ми направи впечатление колко много партии има. И когато се създаде СДС, аз бях на събранието по създанието, ми направи впечатление колко много хора дърпаха чергата си към себе си. Тогава даже Иван Костов го нямаше. Иван Костов тогава пишеше статии за работническо дело, нали. Последната му статия точно от това време и обясняваше как трябва да се реформира социализма. Нали. Аз тогава написах една статия как трябва моментално да се копира поляците, нали, в списание Икономика и имам пред Балцарович и бях абсолютно оплют, включително от академици от БАН. Нали. Аз бях съвсем млад, хонорован асистент в катедра МИО, в все още ви Карл Маркс. Нали. И всъщност, нали, още от тогава десното е много разпиляно. Иван Костов, и то не лично той, но това, че насирането на Жан Виденовата има, нали, 2 години, като държавата България се върна със 7 години назад. И докато 97 година, 90-та година България е по-богата от латвийските републики, малко, но по-богата. И примерно 20-30% по-назад от Полша, Чехия и Унгария. 97 година всичките балтийски републики са 23% по-богати от България. А тези 3 страни, които споменах от Централна Европа, са 2 пъти по-богати. Това се случи за 7 години. И ако днеска някой ни пита защо сме по-зле от тези държави, да им кажа, че ние постепенно, но не и толкова бързо, колкото на мен ми се иска, ги настигаме. Но основното ни впадане назад е периода 92-97 година. Защото преди Жан Виденов, между той е честен човек, такова впечатление, но това не му пречи да беше министър-председател на много ужасно правителство. При него пък беше Беров, Бог да го прости, където по-управляваха пак ДПС с БСП и където раздаляха пари на кредитните милионери, които фалираха банковата система по-късно. И оттам спестяванията на хората изчезнаха. Всъщност, Костов, като спечели изборите, той беше повече от царя популярен. Имаше имаше над 67% самото СДС. Обаче той, не знам дали лично той, но той позволи СДС да почне тогавашното СДС и то някои от тези хора, които отдавна не са в политиката, да крадат чрез работническо-менеджерските дружества, да правят ужасни приватизации. Контрабандата беше ужасна. Каквото и да се говори, има си независими, защото те говорят обратното феновете на Костов, но си има 2 независими проучвания за корупцията и показва, че най-голямата корупция е точно по негово време. Почитам по негово време. Даже не е по времето на Виденов и въобще не е по времето на Станишев. Нали? Така или иначе, това е проблема на дясното. Един от проблемите. Прекалено много хора искат да стават политици и депутати, създавайки разни десни партии. И сега имаме същия случай с Да, България. Не виждам защо трябва да има Да, България партия. Нали уж са приятели с Радан Кънев. Нали, да вземат да се обединят, ако искат да прекръстат ДСБ. Обаче за какво трябва да има още една партия? Нали? Също е случай с реформаторския блок, между другото. Защо не стане една партия? Нали, защо трябва да има вътре 4, 5 или 6 или 7 партии, или колко искат да допълнително? Нека да има една партия. Нали? Така. Другата причина, другия проблем е, не знам защо, може би, защото сме малка държава и по-рано са сетили демократите, но Демократическата партия е голям спонсор, Американската демократическа партия, от години е голям спонсор на българските политици и Сорос допълнително. Между другото, Сорос трябва да му направим евала за това, което е направил за Американския университет Благоевград. Без него нямаше да има такъв университет. Свалям му шапка за това, но пък не му свалям шапка за всички други неща, които прави. Особено това, че той е един чист крони капиталист. Нали? Той прави пари, когато прави добри неща, инвестира в държави като България и след това иска бизнес от същите държави. Нали? Но поне България е малка държава, нали? Сигурно не е за голям бизнес. Но така иначе неговите фондации плюс фондацията на Демократическата партия на щатите пращат политици от дясно, което не е задължително лошо да учи в чужбина. Например, такъв политик, той не е случайно, също на един дебат сме в телевизията на амбразурата беше, нали, много е умен, нали, харесвам го, някой път не му харесвам действията. Става въпрос за той един от първите изпратен да учи с пълна стипендия от Демократическата партия. Става въпрос за Емо Кошулков, нали? Той е такъв пример, нали? И не е само той.
Надежда Михайлова, нали, е била в Харвард 2 седмици на някакво обучение, някои са били за повече. Това е масово, това лошо няма. Нали, проблема е, когато те прати някой на такова проучване, на такова обучение, ти ставаш по-скоро американофил и по-малко българин, или започваш каквото и да говори той, който те е спонсорирал, независимо дали е вярно или не, ти да го защитаваш на амбразурата като митичния Матросов. Това го виждате какво прави сегашния министър вече в оставка Митев. Нали, той никакви качества няма за министър. Нали. Той е много назад в развитието си министър. Много хубаво в английски говори. Много добре, че хубаво говори английски, но нали, той можеше да стане министър на външните работи, може би след още 10 години, като мине по стълбицата. Нали? Но стана министър само защото е минал през такива обучения и много сериозна подкрепа в Съединените щати, най-вече от Кака Нюланд, която сега най-вероятно ще стане посланник някъде, защото е в Съединените. Ако Тръмп не е много недоволен от нея, но Его Митев е типичен пример как става министър само защото е стипендиант на политически естаблишмент в Съединените щати. И това според те влияе върху дясното идеологически също. Разбира се, че влияе върху дясното идеологически. Как да не влияе? Първо, демократи са силно леви. Това е абсолютно ясно. Има ясни измерители, че те си леви, политиките им са такива, да не говорим, че Сандърс, той директно си казва, че е социалист. Нали? Републиканците също, нали, Буш син, между другото, за мен е срам за Буш баща. Защото той няма разлика между него и Обама. Значи Клинтън е много особено в първия си мандат. Клинтън е Клинтън е един от най-добрите президенти в първия си мандат. Той прави съкращения на разходи в първия си мандат. Социална система но към края на първия мандат с това обещание Affordable Housing, нали, започна балона, но при всички случаи Клинтън е много по-десен президент от Буш син, нали. Обама да не говорим, от него по-лево не мога да има, нали. Само Хилари ще да можеше, да. И всъщност това е проблема, че левите в Съединените щати са финансирали и спонсорирали не всички. Ето аз съм десен, голяма част от 10. И пак казвам, не е задължително, че те са ги спонсорирали. То не е имал друг начин. Всяко ходене в Харвард, в MIT, в който и да е университет, независимо дали за седмица, 2 или за 3 години, като Емо Кошулков, един от най-добрите университети в Калифорния, той завършил бакалавър по политически науки, окей. Въпросът е, че след това е личен избор, дали да Какво да говориш? Какво да говориш и дали да говориш истината или да правиш услуги против твоите убеждения, за това, че този, който е спонсорирал, го изисква или даже не го изисква от теб, ти просто си решил, че му връщаш услуги. Добре, кажи много накратко как да го оправим българско дясно, как да го направим, аз искам да бъде по-пропазарно, по-ориентирано към създаването на някакво богатство. Задаваш ми въпрос, на който нямам отговор. Нямаш отговор? Не съм нито баба Ванга, нито имам... Значи, според мен нали, първо дясното винаги ще бъде разделено, но то трябва да бъде разделено на 3. На по-консервативно, клонящо към лек крони капитализъм, ама е по-скоро приятелски капитализъм, но наистина по-консервативен, включително в идеологична гледна точка. Нали, примерно, аз, макар съм либертарианец, нали, аз съм вярващ християнин и не вярвам в това, че трябва да има бракове между еднополови. Нали. Съгласен съм, че трябва да имат право, ако решат да живеят заедно да го правят и да там да наследяват и всички тези истории, но не може да има нито църковен, нито граждански брак между различни полове. Това е... Пак казвам, имам приятели, такива хора, много качествени хора, но това не трябва да се насърчава. Също съм и против абортите, освен ако не са резултат на насилие, резултат на болест, нали, защото това все пак е... Както и да е. Но това не е либертарианско, нали? Макар че има либертарианци, които мислят като мене. Да. Те наречени патерналистични либертарианци. Като, например... Много вярш, Рон Пол е такъв. Рон Пол е такъв. Един от любимите ми автори, професори от Чикаго също. Не мога да се сета, ще се сета след малко. Така, че има едно консервативно крило. Да. След това имаш соцкрилото, дясното соцкрило. Хилари Клинтън е добър пример. Оланд е добър пример. Но това са капиталисти. Това всичко е в рамките на капитализма. И след това имаш либертарианството. Това са трите десни партии, нали, които аз в момента виждам абсолютно възможност за възраждане на либертарианството и поставянето му
Значи, либертарианците никога не могат да станат управляваща най-голямата партия, защото либертарианството не е популизъм. Нали, за да си голяма партия, трябва да има много силен популистичен елемент. И в истинското либертарианство популизъм няма. Там има прагматизъм. Само прагматизъм. Може да има малко наивитет, защото аз, например, и с тебе сме спорили, нали, според мен някои неща държавата няма как да не ги прави, най-малко, защото хората никой няма да съгласят държавата да не ги прави. Но да речеме, примерно, не може да има само частна армия в голяма държава, нито един нормален човек, освен някой наивен либертарианец, не може да си мисли, че стане това. Като казвам не може, имам пред, че няма да стане, не че не може по принцип. Нали? Има цели градове, дето имат в щатите, не само щатите, държавна общинска полиция, има само частна полиция. Но така иначе либертарианците са прагматици, тук там е романтици. Нали? Това не може да стане да събере толкова хора около себе си. Защо? Защото много хора, защото не е лесно да бачкаш много и да учиш много. И много хора, повечето хора не бачкат много и не учат много, а гледат как живее някой, който бачка много и учи много и търсят да гласуват за някой, който ще им каже как, ще му вземе нещата. Как те ще станат като него, ама без да почнат да бачкат много и да учат много, най-по-простено казано. Но в момента заради това, че има и резултатите в щатите и не само щатите доказателство, има абсолютно недоволство, сериозно, масово и от социалисти, и от консервативните десни. Има възраждане на национализъм и има възраждане на републиканските идеи. Ти виж и в България колко сме популярни вече либертарианците. Нали? Виж колко по телевизия ни канат без да им плащаме. Нали? Имаме преди, че много десни България и леви одат и плащат на телевизиите, за да се появят, нали, да приказват. Нали? При нас такова нещо няма, нали, знаеш. Нали, ти участваш в медии, аз също участвам в медии. Нали. Така че, нали, сега ще видим какво ще стане на тези избори. България говоря. България, да останем тук на местен терен и да си поговорим за някои от хората, които според мен са точно на обратното мнение, нали, които, да кажем, десни, пропазарни, либертарианци хора от едната страна, от друга страна са други хора. И скоро ти видях, че си бил в университет и изнесеш лекция за плоския данък. И в скоро време и аз самия и ти имахме сблъсъци с примус с синдикатите, които пак бяха измислили някакви страхотни неща. И с БСП включително. Те също бяха измислили, че плоския данък трябва да бъде премахван. Че задължително 100 лева увеличение автоматично на всеки. На всеки на заплатите. Кажи нещо по тази тема. Ами какво да кажа? Какъв е проблема? Ще цитирам пак с Хайек ли мисли се сета един от двамата, че ако социалистите разбираха от икономика, нямаше да са социалисти. Да, това е. И за съжаление, то не е само за социалистите, това е за всеки човек. Значи, не случайно и Кейнс и Айнщайн, не знам дали знаеш, двамата са искали да учат икономика. И двамата не са се записали икономика, защото са решили, че това е много сложна наука и са абсолютно прави. Единият е завършил в математика, това е Кейнс, другият е завършил физика. Нали? И наистина, за съжаление, поради социализма и поради глупости на Запад, които някой път икономисти говорят, хората си мислят, че икономиката е баба ница, турска паница. А тя не е. Тя е много сложна наука, защото тя преплита психология, преплита математика, преплита социология. И хората реагират по различен начин. И институциите, освен това, реагират по различен начин, в зависимост от различни стимули. Например, качване лихвено равнище, по един начин реагира МАС, по един начин реагираш ти, по един начин реагира пенсионен фонд, по друг начин реагира инвестиционна банка. Поради което е трудно, не случайно се казва, че икономистите не могат да правят предсказания. Да, те не могат. То никой не може да прави предсказания, включително и те, които правят предсказания на времето. Но в икономиката е много сложно, защото един модел показва какво ще стане при определени предположения. Само че при тези определени предположения не се знае масовият човек, който трябва да изпълнява това решение, примерно политическо, какво ще направи. Някои неща са обаче абсолютно ясни. Например, на темата данъци. Сега аз не съм съгласен ето с това либертарианско, което го промоцирате, всеки данък е кражба. Нали? И ще обясня веднага защо не съм съгласен. Да, ще водим спор. Не, няма какво да водим спор. Ти вече преди малко кимаше, като ти казах, че не може всичко да е частно. Значи след като ще има нещо, което се плаща. Аз не съм кимал, моля ти се. Добре, окей, ти си значи от наивните либертарианци, поради което никой няма да станеш популярен, казвам ти. Добре. Нали? Политически, защото никой няма да гласува за човек, който твърди, че всичко може да е частно.
Просто няма как кой да гласува за това. То може да бъде въпрос. Аз съм съгласен с това, че не може да бъде сега. Нали? Никога не може да бъде. То ако можеш... Не, никога не може да бъде, ще обясня защо. Ако можеше да бъде, щеше да бъде така преди векове, когато имало по-малко. Това е било повече либертарианство, ако си спомняш. Така. И за съжаление, света върви от по-малко либертарианство към повече либертарианство. Защото данък общ доход за първи път е въведен на федерално ниво в щатите 1913 година. Така, поради което не съм съгласен, че аз искам да плащам данъци. Искам да плащам данъци, защото знам, че държавата не може да съществува без някой да плаща за това нещо. Нито един министър няма да си плаща от джоба си собствената заплата. Нали? Но няма откъде другаде. Но искам да плащам косвени данъци, данъците върху потребление, а да не плащам преки данъци. Ако ме пишеш, не трябва да има данък общ доход. И ще обясня защо. Първо, и това вече всички икономисти го знаят, включително десни и леви всекакви, и всякакви данъци имат влияние върху икономическия живот и спестяванията, но преките данъци имат по-голямо влияние, т.е. те са по-гадни, да го кажем. Второ, по-често е който потребява повече да плаща повече данък. Ето затова аз съм за косвен данък. Сменяй си колата по-често, плащай повече данък, акцизи, ако е голяма колата и ДДС. Искаш да пушиш цигари, плащай ДДС. Искаш да ядеш пържоли повече, плащай. А този, който иска да спестява и да инвестира, за какво да го наказваш? Нали? Така че според мен трябва да се намаляват преките данъци. Така. Извинявам се. Да, преките и да стоят същите или да се увеличават, даже ако трябва плоския за сметка на намаляването на преките. Понеже ще има данък общ доход, това е нещо, което няма да стане, поне в моя живот сигурно, а може би никога, защото винаги бедните ще искат богатите да плащат повече. Стигам до темата с пропорционалния данък. Той се наложил като думата плосък, ама за мен по-точно е пропорционален. То е пропорционален. Нали? Там е ясно доказано, ето аз като бях в УНСС, имаше доста преподаватели, професори, викаме, дайте на някои ваши студенти, даже докторанти да направят иконометрични изследвания за ефекта му в България, защото за България не са правени иконометрични изследвания, докато при нас им дарах един линк към едно изследване за Латвия, където е правено иконометрично изследване, което ясно доказва, че има ефект от там и по-дълъг периода. Има много положителен ефект върху икономическия растеж на въвеждането на плоския данък. И причината е много проста. С въвеждането трябва да е на ниско ниво, защото примерно те го въведаха в Исландия и в Гренландия на високо ниво и той не преработи, защото той беше 36% там. Нали? Плосък данък, нисък, води до следното. Директно всичките хора, които са имали високи доходи и са търсили законно и незаконно да ги намаляват, рязко им се намалява този стимул. Аз винаги съм давал пример със себе си. Моята малка консултантска компания работи в, не случайно ска, балканска консултантска компания, работи във всички страни наоколо, че включително съм работил в страни, които не са на Балканите. Докато не беше въведен нисък данък общ доход и нисък данък печалба 2007 за данък печалба и 2008 за данък общ доход, всичките ми проекти извън България съм ги правил през фирмата си в Кипър, която вече не съществува, която не беше офшорна, която беше моя и на моя партньор, на нашите имена и това беше абсолютно законно, защото аз като съм в Белград и работя по проект в Сърбия, Сръбската агенция за приватизация, там някъде имам една награда от тех за приватизация на една цигарена фабрика, ми включи договора с моята компания в Кипър и съвсем законно аз си получавах парите там и след като си платих данък дивиденд и данък печалба в Кипър, можех да си ги правя какво си искам. В момента, в който тук в България си плащах някаква заплата, колкото да не умра от глад, нали. Всъщност винаги съм плащал на максималното осигурителен внос. Аз и сега се осигурявам на 2600 лева. Но това го спрях, защото нямам никакъв стимул да го правя това нещо. И много хора това го направиха. Не случайно първата година, в която въведаха пропорционалния данък, предишната година имало Георги Ангел ги даде тези цифри, под 10 човека са дали декларация за доход над 1 милион лева, близо 1000 са следващата година. Нали? Очевидно никой не си мисли, че за една година от 10 са станали 1000 милионерите. Нали? Второто нещо, което е много важно е, това засилва стимула на хората с по-високи доходи още повече да работят. И много нещо важно. Засилва стимула на хората с ниски доходи да работят повече се образоват, защото те си викат,
ами аз сега ако работя повече образователно, ами сега си имам 10% данък, ама ще мина в 20% ставка, как се дигнат доходите. И дохода ми много няма да се увеличи. Нали? Като въведеш един и същ, той си вика, аз сега като ми увеличат заплата от 600 на 900, няма да плащам от 10-20% и няма да получа само 80 лева повече, а ще получа 270, защото ще ми вземат 10% на 300. Нали? Тоест, това е много важен, който хората, то е елементарно, това не знам, защо не се замислят. Че хората, но политически е добре да кажеш, богатите са зле, те плащат малко данъци, дай да им качиме данъци. Нали? Това е кривата на Лафер всъщност. Ами да, но кривата на Лафер, между другото, не казва къде е нивото оптималното на данъците, поради което трябва да има проба и грешки. Между другото, тук аз нямам никакъв кредит за това, аз говоря много за плоския данък, но евала на колегите от Института за пазарна икономика от Industry Watch, между другото на Сорос също от икономистите в началото, защото и те са участвали в промоцирането на... Излезе една много хубава книжка сега наскоро с историята на плоския данък. Те от 96-7 година са почнали да говорят, но де-факто в България правилно беше въведен той, защото това е края на една 10 годишна реформа, стартирала от 97 година, когато 50% почти беше данък общ доход, с постепенно намаляване, за съжаление Костов не посмя да го направи, той ги намали от 50 на около 40. Но след 2001 година, много бързо, за 6 години, от 6 вноски станаха 4, накрая станаха 3, като най-високата беше 28%. Нали, тоест, получи се оплоскостяване постепенно. Видя се резултата. Още даже при това оплоскостяване данъците от данък общ доход растяха много над икономическия растеж. Обикновено, като го дам това за преди, те викат, ма то беше ръст на икономиката. Добре, дай ние проста иконометрика. Дай да изолираме ръста на икономиката, ще видиш, че пак има голям приход на данъците, който не може да се обясни с ръста на икономиката. Така че не случайно Пламен Орешарски, той между никога не е бил ляв, нали? Получи наградата 2009 година на Световната банка за най-добра данъчна реформа в света България. Нали? То е заради тези 10 години. Нали? Сега извинявай, и БСП бяха на власт и Станишев премиер и се хвалеше с това нещо. Той има книжка, където казва, което между другото Илия Лингорски, нашия общ приятел, първо, че има много хубава лекция за историята на точно на реформата, за която ти говориш, но той ми показа и книжката, нали, в където Станишев много добре защитава плоския данък, нали, от социалистическа в кавички гледна точка. Така че това е на тема плосък данък. Аз за това бех кръстил лекцията много съм горд с това заглавие. Плосък данък или плоски идеи. Идеята да се махне плоския данък е много плоска и вредна. И вредна най-вече за левите, техният електорат. Защото с въвеждането на този данък хората с по-високи доходи плащат повече. Това е същото с минималната работна заплата, която е любимо нещо на левите. Всъщност удря хората, които би трябвало те да защитават. Точно така. Същата история. Дай да видим и други леви, които те не се саморазпознават като такива, но нашите приятели зелените, ти с тях, нали, някои от тях се разпознават. Някои от тях са, между другото, някои наистина се разпознават, но други се дразнат, като им кажат дините, нали, зелени отвън, червени вътре. Сега бяхме при Боян Рашев да снимаме. Той не е червен. Той със сигурност не. Той със сигурност не е червен. Но, кажи ми за твоите сблъсъци с тях. Сега темите са няколко, по които имат тези сблъсъци. Единия е, нали, така, Банско, ските. Значи, моят сблъсък с тях, първо искам да кажа, че в Зелената партия, ПП Зелените, има всякакви хора, не мога да го генерализирам. Абсолютно има и либертарианци. Има и либертарианци, както ти знаеш. Освен това напоследък има доста грамотни и въобще не червени динени глави, вкарани вътре като заместник председатели. Съжаление обаче, хора, които вече не са в ръководството на тази партия, като Ковачеви, Тома Белев, който даже е бил в друга зелена партия, и няколко грантаджи, те също са грантаджи, този, който го съда и скоро ще го съда, ама не се явява на дела, ама скоро ще го доведат принудително, Борислав Сандов, те се издържат само от грантове. И лошо нема, само че техните грантове, според мен едно време са искали пари по морето и по планините, да правят някакви проучвания, пупове, мупове, не са им ги дали. И там, където не са им ги дали, имат инвеститорите проблеми. Започвам откъде ми дойде на мене в кавички проблем, защото той е техен проблем, аз нямам проблем, защото аз съм чист пред съвестта си. И както казах, един вече ще го осъда и след това ще ги съда и другите, и ще ги осъда всичките, ако не спрат. За клевета. Това е сега модерно. Първият случай е, преди много години, бях директор на борда на директорите на един голям фонд за недвижими имоти, в който между другото основен инвеститор беше най-голямата австрийска фирма за недвижими имоти.
Prime Property BG се казваше. И бяхме купили земя зад плажа Корал. По някаква причина, някакви зелени решили там някакви кукичета открили, които въобще ги няма на плажа, са на майна си газина. След това други зелени искат там, не искат, ходят и сърят, аз съм показвал снимки. Ходят, опъват незаконно палатки на дюните. Под сърът им пред сърът, ама яко сърът. Нали, аз съм снимал снимки с кенефи по дюните, поради който искат този плаж да бъде екологичен, осран от тях, безплатно. Намерили, че аз преди години съм бил член на борда и развиха една теория с помощта на Бивол, който също ще ги осъда. Нали, че аз някакви далавери съм правил там на плажа Корал. Нали. Далавери като един член на борда на директорите на публичен фонд. Листнат на борста. Нали. Само това, като чуеш как някой на публичен фонд под австрийски контрол. Нали. След това с тази история с Пирин. Нали. Тази история с Пирин е много ясна. Нали. Тома Белев и неговите хора са лапали мангизи едно време, като са правили парка за управление на Пирин. Плана за управление. Плана, който е абсолютно осран план. И освен това, един пирон не беше забит до преди 2 години там. Нали? Аз лично съм ходил и съм правил знаци, бойдисвал съм пътеки и така нататък, като ходя по планините там. Нали? Дарял съм пари в района да се правят екологични инициативи. И на Витоша също съм го правил. От собствения си джоб, не от грантове. Нали? И не успяха да вземат, да спечелят плана за управление новия и почнаха да хейтат против концесионера там. Нали? И понеже аз съм съдружник с 12,5% от хотел, който не е в Банско, но е в района, 42 легла, т.е. имам 6 стаи, аз съм имал личен интерес. Да, аз имам личен интерес, че курорти в България се развиват. Нали? И това е проблема с зелените. Проблема е, че те се... Говоря с част от зелените, споменах кои. Проблема е, че те правят за едни такива много, много благородни идеи прокарат лични интереси и лапат пари. Да не спомена, защото да не забравя, защото е много важно това нещо. В последния месец са направили едно много хубаво филмче на Пирин, който е много хубаво. Кой им го е направил, сигурно са те имена, които съм ти казал, защото аз съм ги виждал в планината. Но филмът е много готин. Има известната мечка там. Там има едни много кози, много готини и много наброй. И между от последните 10 години се вижда как се увеличават. Точно, защото точно се пази там. Нали? Вижда се и как горите се увеличават. Видимо се вижда. Няма нужда сателити даже да гледаш. И сега са пуснали това филмче. Покрай него са сложили 4-5 снимки от години назад. Например, те продължават да бъдат, че има ерозия по пистите, показвайки снимки от 2002-2003, когато са строени писти, когато очевидно не могат да се залесат автоматично. Показали са снимка една от преди 2 години, когато смениха най-стария лифт тройката с шестица нова, от стъпката на лифта и са написали бетон се лее в Пирин. Нали? И вътре под текста са написали дайте ни пари, толкова лева минимум, толкова ако искате всеки месец, толкова годишно, защото Пирин се унищожава и ние се борим да спасиме Пирин. Това са го правили на английски, пуснали са го по всеки сайтове, през зелените им придружни организации и в момента те имат нов бизнес модел. Нарича се ловене на балъки си. Балък на турския балик е риба. И между другото, такива по Насим Талеб intellectual idiots от цял свят, които въобще не си правят труда да проверят, че това са фалшиви снимки, нали? Съм сигурен, че им дават мангизи. Както и въпросният Борислав Сандов беше осъден за клевета за първи път. И след това написа, мене ме осъдиха неправомерно във Фейсбук, заради това във Фейсбук и той събра мангизи, за да си плати 10 000 лева, за което го осъдиха, че сигурно изкарал някой лев допълнително. Пак от такива intellectual idiots. То между другото, като говорим, нали, стана въпроси за Пирин, кажи сега този лифт, това е най-любимата тема, нали, с лифтовете, че не трябва да има лифт. Нали, това пак, безумието на това нещо е... Това е безумно безумие. Първо, нали, аз най-много ходя на Витош, защото ми е до нас. Да. Значи, миналата събота неделя бях пак и ни коли нагоре-надолу, нали, значи, същото е на Пирин. На Пирин, понеже има една единствена кабинка и когато има уикенди и празници, тая кабинка има огромни опашки. Те развиват и други теории, как я пускали на ниска скорост, бе пълни идиоти, ще си казвам, нали? Е масово с коли горе и точно колите и автобусите цапат гората. И освен това има и катастрофи, нали, което е друг проблем. И нищо по-екологично от лифт няма.
Значи аз съм пуснал едно видео на Кроншплац, много известна писта в Северна Италия, нали, където съседния хълм, който беше гъста гора, ако искаш да видиш какво е гъста гора, виж видеото. Направиха 2 огромни писти за една година. И се изсекли там, съм сигурен, повече дървета, отколкото на всички писти в страната, когато България се строили. Нали. Дал съм пример с Гърция, от доклада на Лаурен Ванат, най-известния в света специалист, че в Гърция има повече писти и лифтове, мамка му. В Гърция, съседна Гърция, да, от България. Нали. Един курорт, който преди 10 години беше абсолютно неразвит, сръбски копалник, за 5-6 години му смениха лифтове, сложиха нови кабинки и секаха нови писти. И ето казвам, тази година аз ще ти там да видя това нещо, какво е. А той, между другото, е на под 2000, той най-високия му връх е 2000. Една от другите лъжи на зелените, че не имало сняг в България, нали? И че не имало условия. Между другото, Кроншпан също е 2050 метра. Нали? А пистите при Тодорка започват, горната им част е 2500. И между другото, в Австрия средните масовите писти са между 600 метра и 2000 метра. Тоест по българските планини има условия достатъчно за сняг, за ски. И между другото има много курорти, които могат да се развият. Не са само тези тук. В Рила може да се направят още 2-3 курорта. Нали? В Пирин има още 2, които има Кулиното и Добринище, където трябва да се разширят писти, да се сложат лифтове. И ето как се създаде и реална конкуренция на ски зона Банско. Нали? Те хем искат конкуренция на ски зона Банско зелените, между другото всеки иска. И аз искам конкуренция. Всеки потребител на нали? Но хем спират развитието на ски зона Кулиното и на ски зона Добринище. При положение, че и на двете места има писти. Там единствено трябва да се поизчисти, защото особено на Кулиното част от пистата вече е самозалесена, между другото страшни капини има там. Аз ходя да ям капини. Между другото на Костенец, ако знаеш до София, там има писта. По Стара планина има няколко места. Беклемето, има един стар влек, браче Беклемето, около Сливен. В горе, от друга страна на Шар планина, там където в сръбската страна, на Стара планина, където от сръбската страна този връх Бабин Зуб, мисля, че се казва. Този австрийска хотелска верига 4-звездна, в съдружие с Джокович направиха невероятен ски курорт. С кабинка, с всичко. И си намерили лице, нали? Да. Така че в България може да се развие и ще се развие, въпреки зелените тикви, със сигурност ще се развие много повече зимния туризъм. И между другото, планинския туризъм. Аз ходя в планината повече през извънзимния сезон. Ти пускаш и снимките, нали? Това е... Да, има мисълта ми е, много е готино да ходиш в планината, когато няма сняг също. И между другото, повече хора могат да ходят тогава. Защото това е по-ефтино, освен това си е топличко. Сега трябва наистина да обичаш ски или сноуборд, за да ходиш редовно на студено. Добре, сега поприключваме вече с тебе. Ти спомена, аз всъщност, като се запознахме с теб, ти точно учиш магистратура за Real Estate. Да, така. Сега видях там дипломата. Там дипломата зад мене. 2014 година, на 50 години. Ти тогава си завършил. Завършил си. Но другото, което беше пуснато сега във Фейсбук тия дни, реклама на една книга, която сте издали за психологията. Тоест ти четеш... Психология на инвестирането. Да, което беше написал най-добрата книга ever. Да. Аз, както казва сина ми, защото той ми е доставчик на книги. Тоест, поне работи в Лондон за сега. И аз като си харесвам някоя книга, му пращам да ми я купи и след това той проща, викам, страшна книга, най-добрата книга. Той вика, така ми казваш всяка седмица да прощаш. Но наистина тази книга на Нофсингер, Психология на инвестициите, е много интересна книга и много е хубава, защото тя е малка за четена, тъничка и главите са къси, примерно можеш за един час, половин час на вечер да си четеш. Нали, много интересна книга. Между даже да не се занимаваш с инвестиция, много полезна, защото тя въвежда основните принципи на психология на икономиката, те наречат поведенческа икономика и те наречат поведенческите финанси, а пък да разбираш и въвежда и обяснява те наречат психологически предразсъдъци и те наречат психологически дадености. Тоест това е нещо, с което ние сме се родили. И не може да се бори срещу него. Както не може да се бори срещу него като дишаш, т.е. да не дишаш, в един момент трябва да вдишаш, така и не може да се бори срещу тези неща. Трябва да ги знаеш кои са обаче, да знаеш до какви резултати водят и тогава можеш някой път да не се поддаваш много на тях. Подчертавам някой път. Да ги хакнеш. Аз самия
макар че съм магистър по недвижими имоти от най-добрия университет в Англия в тази област, университета на Ридинг, College of Estate Management, създаден от кралската фамилия преди 300 години, този колеж специално. И още под там, както се казва, Under the Auspices of the Her Majesty. Също се подадах на един предразсъдък и инвестирах повече, отколкото имаше нужда в недвижими имоти. Да. Примерно чрез фонда, който управлявах. Фонда има повече, има още имоти, които не са застроени и може би никога няма да се застроят. Не, някои се застроят, защото те са добри имотите, но бяха купени на високи цени, но балона се надуваше, макар че го знам цитата на Бъфет, че един балон, като се надуе иглата, ще го пукне, тя вече го чака. Но свръхоптимизма е един от тези предразсъдъци, за които много обяснено добре в тази книга как се поражда и до какви последствия води. Нали? Добре, аз бях тръгнал с въпрос да кажеш какво да препоръчаш. Тази книга очевидно я препоръчваш, нали? То определено. И въобще, Ричард Талер се казва този автор, който споменах преди малко в университета в Чикаго, който е един от водещите академични професори и пишещи книги на тема психология на инвестициите и поведенческа икономика. Но ще те помоля да кажеш какво да четат хората, в смисъл да препоръчаш. Аз моля всички, които веднага ще ти кажа какво да четат. Да. Всичко. Всичко. Значи, ако трябва да ограничат... Началото бе словото. Значи най-важното нещо е човек да чете колкото си може повече. Не е задължително книги само да чете. Аз обичам да чета книги пред хартиен носител. Аз обичам да чета книги, защото аз подчертавам вътре като чета. И обичам да чета, да разгръщам. Тоест не обичам Kindle, нямам Kindle, не обичам компютърно. Но, независимо по каква форма, трябва много да се чете. Сега, като казвам всичко, разбира се, човек няма време за всичко. Затова започвам с най-важната книга, нарича се Библията. Да вярваш, да не вярваш в Бог, това няма нищо общо. Няма нужда да вярваш в Бог, за да четеш Библията. Библията и Стария и Новия Завет е пълна с мъдрости. Ама пълна. Не случайно аз се замислям да почна да вода един курс, който ще го кръста Bible Economics. И ще преподавам икономика с примери от Библията. Примерно десятника, 10% плосък данък е измислено от Библията. Кейнсианството е измислено там. Там са започнали още в Стария Завет. Това не е голям плюс. Не казвам, че е плюс. Там са започнали, когато има криза, държавата да харчи пари, когато няма криза, държавата да събира пари. Това е в Стария Завет. Даже имаше скоро един филм, в който това се видя, нали? Точно това как го правиш. Нали? Много примери мога да ти дам. Притчата за талантите, която обяснява как човек трябва да рискува, ако иска да е успешен. Предприемачеството е в Библията така. Аз имам до главата си Библия. Едно време четях всеки ден, са малко по-рядко, но няколко пъти на седмица. Прочитам разни истории. Тя прилича на халваджийски тефтер, защото съм е чертал, подчертал и така нататък. Пак казвам, най-важната книга за мен е това. След това зависи от хобитата ти. Интелектуалните ти хобита и професията ти. Аз съм смея да твърдя, съм малко поли така. Аз смея да твърдя, че да разбирам добре от макроекономика, не от микроекономика. И добре от определени среди, определени направления в корпоративните финанси. Не от всичко в корпоративните финанси. И не от всичко в макроекономиката. При нас не разбирам от labor economics. И другото, което доста разбирам е, без да имам тъпия, там имам 3 магистратури, но по това няма магистратура, е психологията. И аз всъщност чета в тези 3 области. Аз чета и хоби, има и политика. No. Така че аз чета книги, които са свързани. Идеално е да чета някои, които хващат от всичко. Например, Ричард Талер, като напише нещо, той общо взето пише, вътре има политика, психология, икономика, финанси. Насим Талеб, като напише, вътре има политика, финанси, икономика. Томас Сола, като напише нещо, любим автор, там има политика, икономика, социология. Нали? Тоест, хубаво е човек да чете книгите, които са хобитата му. Например, аз не чета романи. Не ми е, може би, сигурно губя, че не чета романи. Или кримки. Никога не съм чел. Едно време, когато нямах такъв достъп до международен източник на книги, четех български романи, класики разни, нали, Тютюн съм чел 10 пъти сигурно, Чудомир любим автор, но сега не го правя. Мисля, след години, като спра да работя и тогава няма да има нужда да чета толкова професионална литература. Да се върна малко към
класическата литература, защото примерно предпочита ми се пак нещо от Достоевски. Нали, предпочита ми се нещо пак от някой от френските автори. Нали. Но нямам време сега. Има и нови автори, за които чувам съм много добър. Примерно не съм чел, а чувам, че невероятно трябва да го прочета. Хари Потър не съм чел. Нали? Чувам, че била невероятна книга, ама като знам колко тухли са, братче, кога седна да ги чета. Нали? Чете ми се малко фантастика пак. Едно време четех преди години, сега не чета. Свършвам с това, че най-важно е да се чете редовно. Не е толкова важно. Нали, важно е какво да четеш, но ти ако си глупав, четеш глупави неща, нали? Няма и ти помогне, нали? Но мисълта ми е, че по-добре да си глупав и да четеш, колкото да си глупав и да не четеш. Ти кога ще чакаме да напишеш книга? Ох. Виж го това бюро. Не е случайно така. Аз имам идеи за 2 книги, рано или късно ще ги напиша. Какви са? Едната книга е лесна за писане. Примерно трябва да фана някой мой стажант да му плата пари и да го направи. Аз имам толкова много публикации в медии, още започнах в средата на 90-те години, че на мен първо ще ми е интересно да ги прочета част от тях и да видя къде съм познал и къде не съм познал. Защото аз винаги, когато пиша нещо, общо взето не че правя прогнози, но общо взето казвам какво ще стане според мен, ако нещо се случи или нещо друго, или нещо не се случи. Тоест, ако някоя политика икономическа се проведе или не. И ще ми е интересно да направя една книга, където тези неща са описани. Да. Като ще включа и Фейсбук. Защото във Фейсбук е много лесно това. Даже може би едно време го направи преди 3-4 години, 3 години Любен Дилсив, му беше много успешна книжката. Така че най-вероятно ще го започна първо с Фейсбук. Другото нещо, което искам да напиша е икономическа история на приватизацията и чуждестранните директни инвестиции в България за последните 25 години. Като това нещо възнамерявам да е малко не чисто академично. Да, това е по-като академично значение. Но, не, аз ще го направя популярно. Но ще има и малко академично, защото моите родители не са живи, но бях им обещал, че стана професор някога. Искам тази книга да ми даде основания да стана професор някъде. Те ме канат, няма казвам, университети. Може да стане и без книга, ама аз не искам по лесния начин. Според мен има прекалено много професори. Аз искам да имам публикации. Аз имам доста публикации, включително в канадско списание научно 90-та година. И то в най-доброто Canadian Public Policy, най-доброто по икономика и политика в Канада. Но искам да си напиша книгата. Аз пак се върнах към преподаване. Сега вода един курс по проектно финансиране в един софийския българския кампус на Cardiff Metropolitan University и съм в разговори с американците от Благоевград до година да започна да вода там. Аз предпочитам да преподавам на английски, по-ми е лесно. Между другото, благодаря и на директора на университета, който пак ме покани УНСС. Може би ще се върна, аз там съм преподавал също, бил съм асистент, но за сега ще ми дойде много. Общо взето това са ми, да съм жив и здрав, това са ми плановете. И това ще е втората книга, която всъщност това ще е по-сериозната книга, която ще има и малко академичност вътре, която може би ще ме позволи да стана професор. Ами нещо за финал? Някой съвет, прогноза? Be calm and stay in Bulgaria. Окей. Да очакваме добри неща тогава. За твоята прогноза тук е булиш за България. Виса, това е въпрос за цел други снимки. Може би трябва да пише една статия. България след 1997 година при всяко правителство се развива по-добре, отколкото средноевропейското ниво. И това се доказва при всичките проблеми. Независимо от цар ли е, Станишев ли е, Борисов ли е, да, има пропуснати възможности при всички Костов ли ще е. Но, пак го казвам, и това са цифри, прости цифри. 1997 година България, това между 95-та е първата година, за която като станахме член на Европейския съюз и Юростат Backward направи основните макроекономически показатели. 95-та няма броиме. 1997 година България 18% и нещо, около 18% от брутния вътрешен продукт на тогавашните страни в Европейския съюз, които са били. За 2016 няма резултатите още, за 2015 сме 43%. Значи за 10 години, 10 ли са?
Не, 20. За 20 години ние сме повече отвоили, или обратно казано, двойно сме съкратили разликата между България и средното ниво в Европейския съюз. Нали? Ако не беше последната година на управлението на Станишев, който си спомняш колко изхарчи милиарди нужни, и ГЕРБ, които са по-скоро леви, по-скоро отколкото десни, България ще да е надминала 50%. И ние вървиме в правилната посока. Тоест ние не вървиме назад, каквото и да говорят популисти от ляво, от дясно и националисти. Да, може да се ускори този ръст. И България, този, който иска да работи производително, може да постигне повече, отколкото в Западна Европа. Сина ми все още не може да спестява толкова, отколкото спестявам аз в България. Макар че на много добра позиция, може би той е по 30 години, смело мога да кажа, най-успешният банкер в Лондон, понеже единственият, който по 30 години е получил тези награди, той, който ги е получил от всичките банки. И въпреки всичко, писаха за него Financial Times, къде не. И въпреки всичко, там много, той взима голяма заплата номинално, близо 2 бона паунда му е вече квартирата, защото има семейство. Като му се роди дете, ще трябва да ходи в още по-големо. Нали? Тоест, получаваш високи доходи, даваш голяма част за данъци и за начин на живот. Да, спестяваш повече от България, но не много повече. И като туриш качеството на живот в България, за мен качеството на живот в България е много високо. Нали, имам предвид от гледна точка на храна. Може да си позволиш ресторанти. Да, и като туриш за мен, което е много важно, psychic value. Аз имам много висока психична стойност, психологична стойност за това, че живея в България. Като се отива в Канада, мислих, че ще живея в Канада. След това, като ме взеха Пит Марик на работа във Вашингтон, реших, че ще мигрирам в Щатите. След това Мерил Линч, 97 година или беше 6-та, ме предложиха да ме вземат на работа в Лондон. Ходих на интервю, реших, че работя в Лондон. Нали? Но даже и не отидах да работя за Мерил Линч, реших, че няма да работя, ще си работя в България. И според мен, ако си обичаш държавата, колкото и да не е толкова добре развита, и ако знаеш, че тя не върви на зле, защото ако мислиш, че върви на зле, това е много кофти. Нали? Тоест България не върви, не е толкова. Значи, искам това да ти го покажа, защото е международно изследване от Английския университет. Чаем кой от двете списания беше. Това е България on Air. Борното списание, мисля, че това беше. Да виж, това е обективно. Аз между ще го посна във Фейсбук това. Това е обективно от английски, добър университет и да ти кажа само какво беше проучването, чай малко само. За качество на живота? Не само, да, качество на живота в България, на кое място сме. Айде бе, къде го това нещо? Може да е в другото, в едно от двете. Класацията. The best countries in the world. На 29-то место сме. Качество на живота. Нарича се The Good Country. Индекс е направил. Това е Саймън Алхот, политолог и професор в Университета на Източна Англия. Да. Значи, така, слушай. Това трябва да го намерим. Да, ще го посна, ще намерим оригинала, да. Така, слушай кои държави са пред нас. Така. Нареждане са веднага след Словения, Словения 28. Сред нас са Южна Корея, Гърция, Чехия, Румъния, Словакия. Далеч назад са Израел, Бразилия, това е нормално, Сърбия, Турция, Китай, Русия. На върха познай кои са. Швеция, Дания, Холандия, Швейцария, Германия. САЩ са 20. САЩ е много специфично. Там има места, които са ужасни и места, които са много хубави. Добре, айде да завършим с това положително нещо за България.